Уважаеми дами и господа общински съветници, откривам четвъртото редовно заседание на 9-ти общински съвет, Две могили. Отсъстващи нямаме, може да взимаме решения. Правото на днешното заседание от страна на общинска администрация ще взема участие господин, както винаги, господин Борисов, като кмет на община Две могили. Виждам госпожа Русана като заместник кмет, секретар на общината, госпожа Петрова. Колеги, раздаден ви проекта за дневен ред. Както на комисиите споменах, че очакваме една извънредна допладна. Просто допладната дойде в късния следобед. Същия ден на комисиите, когато провеждахме, уведомих четвърта комисия, господин Марков като председател. Комисията разгледа, има становище по докладната записка. Ето защо предлагам тя да стане точка 10 по дневния ред, а точка 10 точка 11. Колеги, имате ли други предложения по дневния ред? Да. Господин Недреча докладва. Да, благодаря. Имате ли други предложения, колеги? По дневния ред. Проекта за дневен ред нямате. Който е за проекта за дневен ред да стане дневен ред на днешното заседание, моля да гласува с вдигане на ръка за. Благодаря. Против, въздържали се няма. Така, преминаваме към същинската работа. Докладна записка с входящ номер 316 относно одобряване на план-сметка за дейностите по член 66, алинея 1 от Закона за местните данъци и такси за 2024 година по населени места на територията на община Две могили. Ще докладва господин Исеинов като секретар на Комисията по бюджет и финанси. Имате думата. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, дами и господа, предоставен ни е план сметка за 2024 година за дейности по член 66, алинея 1 от Закона за местни данъци и такси. Изготвена е съобразно действащата в момента нормативна уредба, след направен анализ на разходите в предходни години, проектите на бюджет за 2024 на второстепенни разпоредители, динамика на цени, материали, горева, липса на програма за временна заетост и разходи за почистване на нерегламентирани изхвърлените отпадъци. Планираните разходи за издръжка на регионалното депо са в размер на 116 600 лева. Отчисленията по член 60 от ЗУО са в размер на 8 840 лева. Отчисленията по член 64 от ЗУО са в размер на 123 500 лева. Общо разходите възлизат на 1 521 909 лева. Планираните приходи от такса битови отпадъци са 600 000 лева. Дофинансирането от страната на общината е в размер на 818 909 лева. План сметка са включени разходи, предвидени за осъществяване с остатък от средствата от отчисленията по член 60 и член 64 за 2023 година. Това включва закупуване на контейнери тип бобър, пластмасови кофи, кошчета за битови отпадъци на стойност 73 000 лева, закупуване на прикачен мулчер за унимок на стойност 20 000 лева и закупуване на просмукачка за почистване на улиците на стойност 10 000 лева. Първа комисия разгледа докладната и излезе със становището план сметката да бъде одобрена. Благодаря. Благодаря, господин Сеймов. Колеги, имате думата за становище, господин Дамянов. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Кмете, действително разгледахме тая докладна в комисията, включително и нашата група, защо не сме съгласни с така изложените факти. По време на комисията изискахме от общинската администрация изпълнението на бюджета на план сметката до 21 декември 2023 година. За юридическите лица
изпълнението към 21 декември главница имаме 153 125 лева, плюс лихвата 6310 лева или общо несъбрани недобори за такса смет и битови отпадъци 159 455 лева. Това са за юридическите лица. За физическите лица са 147 881 лева. Това е към 21 декември, има сигурно още 7-8 дена работни, които могат тези показатели да се добрят. Включително има заведени дела от ФС Агро и от още едно-две физически лица, продължение на няколко години, които не си плащат таксата битовите отпадъци във връзка с пропуски в нашата наредба, която сме взели. Стойността на тяхните недобори е 90 027 лева. Делата се водят в административния съд. На първа инстанция се печели общината, на втора инстанция се губи. Затова е необходимо промяна в наредбата за нашата наредба, за да може всички физически и юридически лица да бъдат равнопоставени относно определението размера на такса смет и битови отпадъци. Или общия размер на непостъпилите данъци възлиза на 398 000 лева за до 21 декември 2023 година. Това означава, че е около 80% събираемостта на местния данък. Говорим само за такса битови отпадъци. И виждаме в самата план сметка, че дофинансирането от други данъци е общо 818 000 лева. Това е изключително голям процент от данъците, които ще бъдат взети за други дейности, да бъдат оползотворени за инфраструктура и за други инфраструктурни проекти. Така че нашето предложение е да се вземе под внимание, имайки предвид общинското предприятие през 2020 година, когато беше създадено, имаше около бюджет около 600 000 лева. Сега за 3 години почти два пъти и половина се увеличава бюджета. Дейността на това общинско предприятие във връзка с метосъбирането, с метоизвозването и запръстяването в средищното депо в град Бяла, сумата е изключително голяма, въпреки че имаме отчисления за възстановяването на новите депа. Смятаме, че предложението, което е направено за дофинансиране на такса битови отпадъци с 817 000 лева е изключително голямо и това довежда до един извод. Или трябва да се намали структурата на общинското предприятие, или да се търси увеличаване на местните данъци, защото ако така се продължава под тази тенденция, това е не аритметична, а геометрична тенденция, то за следващата година сигурно ще отидем на 1 милион дофинансиране от други местни данъци. Или трябва да се търси нов подход с външни фирми, които да им се упражнява повече контрол. Имаме предвид съседни общини, които по една или друга причина използват тази услуга и стойностите действително са много по-малки. Затова нашето становище е да се преработи тази докладна и да се вкарва наново, макар че срока е до 31 декември. Ние в комисията изразихме това становище, че не е нормално 60% от да дофинансираме такса битови отпадъци от други данъци. И затова ще гласуваме против. Благодаря, господин Драганов. Господин Марков. Благодаря, господин председател. Аз си направих труда да се върна 5 години назад от 2018 година до сега.
И какво прави впечатление? Докато няма общинско предприятие Чистота, план сметката едната година е 774 хиляди лева, другата е 773 хиляди лева. Следващите години, 2021, 2022 и 2023, след създаването на предприятието, горе-долу е на едно ниво. 1 112 000, 1 275 000, 1 246 000. И изведнъж тая година се дига по-рязко. 1 521 000 лева. И какво прави впечатление? Както всички знаем, такса битови отпадъци е в три компонента. Самото сметосъбиране и сметоизвозване е 390 хиляди по план сметка, предвидено за 24-та година. А поддържани местата на обществено ползване 882 хиляди лева. Тук влизат всички заплати на общинското предприятие Чистота. Тоест съвсем спокойно можем да кажем, че самата такса битови отпадъци, която събира общината, а както ние чухме от господин Дамянов, тя се събира в момента на 80%, не стига за покриване на заплатите на това предприятие. Така че трябва да има някаква промяна, за да се вържи сметката. И както каза господин Дамянов, нашата група в този вид тая план сметка няма да я подкрепим. Благодаря. Благодаря, господин Марков. Други колеги? Господин Исенов. Уважаеми колеги, господин Марков, аз за това подчертах, че преди 5 години имаше доста програми за време на заетост, в момента няма. Благодаря. Благодаря, господин Исенов. Други колеги? Господин Марков. Реплика на господин Исенов. Въпреки че имаше време на заетост, тя също получаваше заплата. Благодаря. Не е така. Всеки да иска думата и госпожа Ефтимова. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет на общината, уважаеми колеги, дами и господа. Групата на ГЕРБ ще подкрепим докладната, тъй като е направен обстоен анализ. Също съм се интересувала. Направен е обстоен анализ, на база на който анализ е достигнато до това, което ни е предложено. Колеги, нека не забравяме, че веднъж имаме повишаване на цени, а втори път имаме доста жилища необитаеми, където трябва да се чисти и там по тях тротуари. Имаме доста зелени площи в момента, както и поликлиника, както и новите бази, които станаха, така че ще подкрепим докладната. Благодаря. Благодаря, госпожа Ефтимова. Други колеги? Ще ви дам думата, господин кмет, само да зачита, не влизам в дебат. Колеги, не дейте забравя, че член 8 от Закона за местните данъци и такси казва, че Общинският съвет е органа, който определя размера на таксата при спазване на принципа за възстановяване на пълните разходи на общината по предоставяне на услугата и създаване условия за разширяване на предлаганите услуги и повишаване на тяхното качество. Тоест, Общинският съвет сме органа, който определя местните данъци и такси, което е като пропуск или слабост на предходния Общински съвет. Те, с които помнят и са били в предходния Общински съвет, и винаги съм казвал, че това задържане на местните данъци и такси е за мен леко казано, меко казано, популизъм. Благодаря. Имате думата, господин Мети. Благодаря ви, господин Чулаков. Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми съграждани, един от въпросите, който е, може би, най-важен, чистотата и поддържането на средата, в която живеем и ние и нашите деца.
Имаме опита в последните години от общинско дружество, имаме опита и от частна фирма, докато стане предприятието. И мога да кажа, като кмет управлявал и дружество и с частни фирми, и с собствено предприятие, че чистотата в момента е на доста високо ниво. Резултатите, които ги отчитаме през регионалното депо в Бяла, където всеки един от тоновете се мери, се вижда, че първо като отчетност, второ като разходи и като контрол върху разходите, трето като реакция за всеки един проблем. Ние имаме предприятието, имаме базата, имаме материалите, имаме техниката, с която техника откликваме не само на почистванията, а и при различни бедствия и аварии. Господин Марков много хубаво каза 2018 година, но да не забравяме, че 2018 година депото точно тогава беше затворено, Двемобилското. Разходите, които до тогава се генерираха, не се плащаше нито такса депониране, освен едно разриване на самото сметище. Разстоянието беше близо, тъй като е на територията на общината. И оттам нататък има и едни такси, които се плащат, знаете много добре, член 60 и член 64, които през годините достигнахме най-високо ниво вече 23-та година, 105 лева на тон за такса, която се внася на сметка на РИОСВ, където трябва да събират тези средства, за да може след години тези средства с другите 5 общини да могат да се вложат за изграждане на нови клетки в регионално депо Бяла. Освен това, не дейте забравя, заплатите на работниците бяха от 460 лева преди 7-8 години, в момента от 1 януари стават 933 лева, т.е. 100% нагоре са разходите за заплати. Което е нормално, предвид, че България е член на Европейския съюз и не трябва да се мирим с доходи с другите държави, точно с европейските. Проблема основно идва не от несъбираемостта. Събираемостта, аз мисля, че е доста така на добро ниво. Там, където не се плащат данъците, през стигаме до частни съдебни изпълнители, така или иначе не се събираме средствата, които сме ги заложили. Проблема идва от там, че все още колко години се отлага въвеждането на новия начин, метод на налагане на тези такси, не на основа данъчна оценка, а на основа кой колкото прави буклук, толкова и да плаща. Това би следвало да бъде направено на национално ниво, трябваше да бъде въведено 18-та година, 21-та година, всички правителства го отлагат във времето и оставят тези проблеми да се решават от общините. Данъчните оценки, знаете много добре, се различават корен от пазарните оценки. Самия начин на определение на тази такса на база данъчна оценка, ето това е разковничето, заради което тези средства не стигат. Така че предприятието много добре си работи, много добре се справя и съм сигурен, че частна фирма, имахме опита с неидването на камиони, с насочването на камиони работници в други общини, където има договори, така че имаше доста, доста големи проблеми. По отношение на средствата, които трябва да се дофинансират. Аз се надявам, че през следващата година правителството да вземе вече най-накрая това правителство някакви мерки, за да може да се коригират тези такси и да могат да се събират реално това, което се и изразходва. Смятали сме го грубо на човек на база количества, които изхвърляме в регионалното депо, с всички разходи, долу-горе и броя на населението идва някъде около килограм на човек на ден. Тоест, това е нормалния и буклук, който генерира всяко едно семейство. Ако се събере това обаче през
по семейства излиза, че един член на семейство на база този генериран боклук, не на база данъчна оценка, трябва да плаща между 8 и 10 лева, беше 7-8, сега с новите разходи, новите повишаване на заплатите, отива между 8-10 лева на човек на месец. Като в тези 8-10 лева се включва и сметосъбиране, и сметоизвозване, и депониране, и поддържане на територии, т.е. всички разходи ще бъдат покрити. Ако тази цифра вземе по-високата, се умножи по 12, излиза вече 120 лева на човек. По 4, ако е 4 члена семейство, излиза на 480 лева. Това са реалните разходи, които се правят за сметосъбирането и депонирането и обработването на отпадъците и да бъде по-чисто насякъде по-подредено. Не се отчитат и фактите, че в последните години доста от зелените площи, които бяха основно зелени, необлагородени, чрез различни проекти се възстановиха и придобиха вид на паркове. Това повишава като цяло поддръжката и разходите за тези зелени площи, за да могат наистина да бъдат във вида, в който трябва да изглеждат. Ето още една от причините, за да може да за да се харчат тези средства. Така че към настоящия момент разходите, боклука наистина си едно от най-скъпите неща и общините ще следваме все повече и повече проблеми, ако не се вземе на национално ниво кардинално решение. И тук господин Драганов е прав по отношение на юридическите лица, тъй като на база за данъчна оценка тези хора, вследствие на това, че притежават много сграден фонд, много площи, и самото изчисляване на такса битов отпадък, въпреки че те не генерират такива количества, но те плащат повече от това, което е необходимо да плащат. И те поемат реално на физическите лица разходите, които се правят. Така че аз считам, че план сметката към настоящия момент е реална, разходите са реални, няма как да бъдат намалени с дружество или с частна фирма и в същото време да търсим качество на поддържането на териториите и да можем да реагираме не само по време на чиста, а по бедствия и аварии. Базата, която има вече предприятието, мисля, че е на доста високо ниво, много общини няма такава база, няма такава техника. Ще се стремиме за бъдеще с използването повече на техника и по-малко на ръчен труд да се повиши качеството на поддържането на териториите и на чистотата в населените места. Така че при тези, това са обстоятелствата и това са мотивите, за да може да бъде приета тази план сметка. Няма как да бъде намалена, тъй като заплатите са си заплати, поддръжката на териториите си поддръжка, член 60, член 64 си остават. Проблем идва и с това, че в регионално депо Бяла едната клетка вече за 4-5 години почти е напълнена. Трябва да се преминава към изграждане на нова. Увеличават се строителните отпадъци с регионалното депо. Имаме намерение с другите колеги да бъде изградена и площадка за строителни отпадъци, за да може да се поемат и те. Както знаете, правим кампания периодично за мебели, за стари дивани, за гуми включително, само и само да не се хвърлят по дерета и околностите на населените места. Така че към настоящия момент това е план сметката. И ако не сте съгласни, вие реално гласувате срещу поддържането на чистотата и териториите на общината. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, господин Борисов. Господин Драганов, реплика. Първо искам да кажа, че господин кмет е абсолютно наясно с проблема. Обаче ние не сме несъгласни с план сметката. Не сме съгласни само с структурата. И ви много ясно го казахте,
че по този начин, както продължава тази геометрична прогресия, искате да се вземе решението от Министерството или от Народното събрание, а ние може сами да го вземем като Общински съвет. Изходът е един, разходите не могат да бъдат намалени, трябва да се увеличават местните данъци и такси. Но за това се иска кураж, за това е Общинската администрация, не може да има, тя има и мед, има и жило. Така че иска решение, както каза и господин председателя, това бездействие 3-4 години да не се увеличават такса битови отпадъци, доведе до това ниво с деформация на тази сметка. Не може да събираш 500 000 лева, а да харчиш от други сметки 800 000 лева. Така че, господин кмете, ви сте на прав път, обаче трябва смелост. Трябва смелост и трябва ви да го предложите това нещо. Защото едно е в предизборите да се обещава, че няма да се дигат местните данъци и такси, друго е реалността, когато почнем да разсъждаваме. 60% от тази такса са на юридическите лица, които подпомагат физическите лица. И много ясно казах, че за едно физическо лице трябва да плаща около 100 лева, а сега плащаме около 20 лева. Но това се иска, нали, смелост, иска се решителност и да застанете и да се обясняват тези неща. А доколкото за строителните отпадъци, погледнете около две могили и по пътя за летището, и градината, и на други населени места, ни превърнахме, закрихме едно сметище и направихме строителни сметища на територията на цялата община и необходимо е контрол. Контрол и тези, които нарушават реда и дисциплината, да бъдат санкционирани. Това бездействие на общинската администрация за сметосъбирането, особено на строителните отпадъци, е ваша вина. Нали? По този начин няма как да продължаваме, когато няма контрол. Благодаря, господин Драганов. В рамките на 2 минути се опитвайте да се поберете в репликите. Дуплика имате ли, господин Борисов? Благодаря, господин Чулаков. Само едно ще кажа. Преди 2 години ние повишихме промилите от 384 хиляди събирахме, такса битов отпадък, направихме ги на 600 хиляди. Тоест 50% бяха повишени таксите. Но още един път казвам, Общински съвет и Общината не можем да променяме данъчните оценки на сградния фонд. Това трябва да бъде направено на национално ниво. На национално ниво, защото това не е само за две могили за Общината, това са за всички населени места от България. Но колегите на по-високите нива, те не смеят да го направят това нещо. Ако те го направят с повишаване на данъчните оценки, нашите промили са си напълно достатъчни и сумите, които ще трябва да се събират, ще бъдат и те достатъчни. Проблема не е от Общината, проблема идва от други места. По отношение на контрола, там, където казвате към летището, там е частен имот. Там така или иначе ще бъдат изграждани за бъдещи възлова подстанция, там трябваше да бъде изравнено, още когато беше общинска собственост терена, тъй като знаете, че е бившо сметище и туристи, там са изхвърлени дълги години торове, там трябва да има една здрава основа. Там така или иначе ще бъде оправено това. Но сега като ми задавате този въпрос с тези контроли, давам ви следния пример. Дежурният ми се обажда, 112 му звънят да му кажат, че на улица Чатал, еди кой си номер, гори огън. Аз веднага задавам въпроса. Къде са другите държавни институции? Къде е пожарна? Къде е полиция? Къде са БАПХ? Къде са РИОСВ? Защо всичко в общината трябва да се решават всички тези проблеми? Всичко не е сбъркано и това сбърканто не, това аз не казвам, че се оправдава. Но за да се осъществява контрол, ние през годините изградихме система за видеонаблюдение. Но тази система за видеонаблюдение, тя не може да покрива абсолютно всички части на териториите на цялата община. Да следи видеонаблюдението за несъвестни граждани, че си изхвърлят бакуците, да ги следи, че си изхвърлят кучета.
Значи ние трябва да се обърнем тук не на община, която да надгражда, да строи, да подобрява инфраструктурата, а трябва да се обърнем на някакво военно формирование, което само да ходи и да пази терените от граждани, които цапат и считат, че това си е напълно нормално. Така че още един път се обръщам и към вас с молба, като общински съветници, също избрани от граждани, по-чести срещи с гражданите и вие самите да обяснявате тези неща, че не трябва да се правят от самите граждани. Когато има съзнание, когато има съвест, и повечето хора са съвестни, а по-малко са тези, които правят билите, това няма да бъде така. Но само с контрол и само с пишене на актове, това означава, че пак трябва да създаваме курсове, които курсове, знаете, издръжката и там колко е голяма, и тая издръжка, дали те ще си я покрият с писането на актове, това вече е друг въпрос. Имахме и курс в общината и зная какви разходи се генерираха преди години и какво, какво получавахме като актове и като чистота. Така че това също не е решение на този въпрос. Затова призовавам и гражданите, използвам трибуната, ако искаме да живеем в подредено място, спазвайте правилата. Има си организирано сметосъбиране, сметоизвозване, има си контейнери, има си кофи, извозват се всичко в срок, на време. Просто трябва да се изхвърлят там, където трябва, а не в украините на населените места. Благодаря. Благодаря, господин Борисов. Колеги, гласуването по докладната записка е поименно. Пускаме листа за гласуване и преминаваме към втора точка от дневния ред, а именно докладна записка с входящ номер 353 относно приемане на правилник за изменение на правилник 8. Ще докладва госпожа Евтимова като член на комисията по териториално устройство и строителство. Имате думата, госпожо. Уважаеми господин председател, уважаеми кмет на община Две Могили, уважаеми колеги, дами и господа, предложен ни е проект за изменение на правилник номер 8 за устройството и дейността на общинското предприятие Чистота. Направене, изменението е отстояло необходимото законово време на страницата на общината, при което не са постъпили никакви предложения. За да бъде, за да се стигне до промяна на този правилник, е направен необходимият анализ, с което е доказано, че трябва да бъдат увеличени бройките в предприятието Чистота. Точно това, което коментирахме и преди малко. Колеги, с наше решение е приет този правилник номер 8, където 30 човека е числеността по стария правилник, от които 30 човека имаме директор и счетоводител. Т.е. 28 човека остават да изпълняват дейността Чистота в общината като цяло, от които имаме 6 сметосъбирачи, шофьори на камиони двама, на кметствата по двама работника, плюс един за Широково и Пипелина, един тракторист, при което остават 10 човека, от които като общи работници, от които двама са за рязане на клони и на дървета. Именно поради това, че преди малко коментирахме, имаме увеличаване на зелени площи навсякъде почти в цялата община и има недостиг на работещи в това предприятие. Най-вече косачи и тракторист, при което ни е предложено да бъдат увеличени бройките от 30 на 34, като трима от допълнителните бройки ще бъдат обучавани за косачи и един за сменен тракторист. Докладната записка е разгледана във втора комисия и е приета във вида, в който ни е предоставена. Благодаря. Благодаря, госпожо Евтимова. Колеги, имате думата, господин Йончев. Колеги, по време на комисията довода беше, че точно за тия градинки допълнителни, които са, тия хора да се грижат за тях, да ги поддържат. 4 човека, нали.
По принцип, те не са целогодишно. Сега в момента, най-малкото което е, няма нужда от такава работа. А в самата докладна е записано, че след подробен анализ е направен, нямаме анализ, има ли някъде писмен анализ за необходимостта от тия бройки. Тая точка неизменно е свързана и с предната, по която се водиха доста дебати. Моите спомени са, че винаги служителите чистота са били около 10 човека щатни бройки в град Две могили. И са се справили с работата, като са ходили и по другите населени места, ако има нужда от помощ. За нашата група е неоснователно точно в този момент да се назначават още 4 човека към служба чистота и да се променя правилника. Благодаря ви. Благодаря, господин Йончев. Други колеги? Господин Драганов. По принцип сме съгласни с докладната, обаче трябва да бъдат назначени специалисти. Ние по време на комисията казахме, че голяма част от хората с ниско образование там и нямат необходимата квалификация да управляват машините, които е закупила общината. Включително и там и Унимок, и всичко това неща. Кмета беше там и действително призна, че няма така добри специалисти, които да управляват тази техника. Значи не е необходимо да купуваме техника, когато няма качествени такива специалисти, които да управляват, и затова викаме външни фирми, пример е с почистването на пътя за пепелина Орлова чука, практически. Нашите специалисти не можаха да разчистят добре пътя и затова извикахме външни фирми. Така че инвестицията, която трябва да се прави, трябва да се повишава квалификацията на съществуващите работници или да се търсят такива, които да могат да управляват тая техника. Иначе да назначаваме само хора да метат листата, листата приключиха. И сняг няма. Може би този щат трябва да бъде сезонен, когато или пролетта, или есента, а не да бъде целогодишен, да може да се оплътняват добре тази работна сила в чистотата. Иначе няма нищо против, но така както е написана докладната, няма такъв анализ, както каза госпожа Евтимова. Ние не сме го виждали, не сме го чели, така че ако тя е запозната, нали, с тези данни, ние не сме. Благодаря, господин Драганов. Други колеги? Господин Марков. Аз изчаках да минат двете точки, понеже това, което ще го говоря, е свързано с общинското предприятие Чистота. Получих сигнали и отидох да проверя на 50 метра от границата на гробищния парк от оградата. Се изхвърлят клони. В момента там има няколко, поне 7-8 ремаркета с листа и профилактично се палят. Значи това е дейност, извършвана от общинското предприятие Чистота на 50 метра от оградата на гробищния парк. Се изхвърлят растителни отпадъци и периодично се горят. Да не говорим, че на 100-150 метра от там, където е изтърбушеният травопос, в момента изхода към Иваново е цвети в сравнение с строителните отпадъци, които са планени и които се изхвърлят там. Ако господин кмета не е ходил скоро там, нека да отиде днеска след обяд, да види за какво става въпрос и да се вземат мерки. Значи общинското предприятие Чистота замърсява. Благодаря. Благодаря, господин Марков. Други колеги? Господин Борисов. Благодаря ви. Господин Марков, уважаеми дами и господа общински съветници, първо анализ е направен и то е доста обстоен. Сигнали сме до там да видим и като отпуски, и като болнични, колко са в годината и реално колко човека остават да чистят.
Когато се почне да се гледа за качеството на чистотата, от всякъде се почват там боклуци, както и в момента господин Марков каза. Но никой не казва, че предния месец с големия сняг, колко много дървета бяха изпочупени, колко много клони бяха изпочупени и кои извършиха цялото почистване на цялата община. Не само на града, на цялата община. Това са точно е това предприятие. Ако е частна фирма, нали сещате, че първо няма такава частна фирма, която да извърши това почистване. И оттам нататък почваме да се обясняваме на гражданите, че нямаме възможност и че клоните ще стоят по пътищата, защото нямаме хора. Когато обаче сме почистили и сме го закарали там, където е най-близо и най-възможност да може да почистим целия район, тогава почваме да говорим пък, че сме замърсявали териториите. Значи много е лесно отстрани само човек да критикува и да дава акъл, айде така да го каже. Но да предложи решение, не. Али само да се критикува и да се казва кое е лошото. Но кое е доброто и какво е направено, това не се казва. По отношение на пътя, Орлова Чука е почистен с наша техника. Унимога почисти целия път от главния път Иваново, две могили Иваново в посока пещерата с нашата техника и с нашите работници. С наша техника и с наши работници беше почистен пътя от Баниска към село Помен, от Баниска към село Могилин. Така че Унимога се ползва и се надявам да се обучи още един или двама специалисти, които да има там някаква взаимозаменяемост. По отношение на тези бройка 4 човека, които ги искаме, точно такива ще бъдат с завършване на съответните курсове за работа и с бензинопили, с косачки и естествено за работа с техниката, която я притежаваме, за да може да се използва, както казах и в предишното вземане на думата, да наблегнем повече на използване на техниката, по-малко на ръчния труд. И считам, че като ниво на почистване, излезте и вървете в съседните общини и в Русе включително, да видите какво прилича и самия град Русе с контейнерите и с боклуците заринати около контейнерите. Тук в две могили, в населените места от общината такова нещо няма. И не го и допускаме. Непрекъснато купуваме нови контейнери, подменят се кофите. Закупени бяха, знаете, по главните улици стабилни, здрави кошчета за боклук. Така че това всичко е от това предприятие. Всичко това трябва да мине през всички кочета и това, че е зима, това не означава, че не се поддържат самите градинки, не се метат от листа, не се махат клони и така нататък. Така че аз считам, че това брой хора, които са, не само, че не са много, те пак са недостатъчни за изискванията, които ние все повече и повече предявяваме към чистотата. Защото госпожа Евтимова много добре каза, като брой хора от 30, само двама човека са реално, които не са на терен. Това е управителя, директора на предприятието и счетоводителя, който е по майчинство и който не сме изели тая бройка, а се изпълнява задълженията от в момента от счетоводството на общината. От 5 бивши кметски наместничества, по двама човека, 10 човека, плюс един човек за село Пепелена и село Широково, 11. И като махнете, като включите тези двамата, 13. И от тези 30 остават 17. Двама шофьори на сметосъбиращи камиони с 5 сметосъбирача, двама човека, които извършват рязане на клони, специализирани са само в това, тъй като изисках от всички кметове на населените места колко опасни дървета все още има, въпреки че ги махаме тук през последните години и ще ви покажа още какви количества има, които те първа трябва да се махат и да се отстраняват от населените места. Плюс гробищните паркове, които бих казал с малки изключения, са в по-лошо състояние, но като цяло гробищните паркове и християнски, и мюсюлмански са на доста високо ниво във всички населени места. Това всичко се извършва от това предприятие. И вие виждате, че останаха едни 9 човека, които трябва да извършват цялата тази дейност по чистотата. Как да стане с 9 човека, защото ако ги намалим или както господин Драганов предложи на комисиите на 4 часа, кой човек ще дойде на 4 часа да работи и то да работи съвестно, при положение, че ние все пак
трябва да изпълняваме и функцията социална. Защото всеки един, който иска да се труди, той след години ще иска да се и пенсионира. И трябва да е мотивиран по един или друг начин с целия работен ден, с работните дрехи, с условията на труд, с машините, с базата, в която малко или много ще отиде, ще почини и така нататък, се отремонтира техниката. Така че аз считам, че всичко това като критика, ако бяха градивни, аз ще ги приема. Но считам, че всичко това е целенасочено и само и само да се създава напрежение и да се създава чувство в хората, че едва ли не ние харчим и трошим парите на хората, които ги събираме. Не е така. Много е лесно отстрани, когато човек седне и си направи сметките, тогава ще види, че не е така. Защото болничните само, ви го казвам като цифра, са 255 болнични дни има. Отпуски тези хора също ползват. Това са 323 дена. Програмите последните години ги спряха. Няма програми. И ние разчитаме единствено само на това предприятие да извършва цялото почистване на общината. Не само за града. Така че считам, че предложението, което с увеличаване на щата ще допренесе наистина натоварва бюджета, но пък ще донесе полза от гледна точка на поддържането на чистотата и на безопасността на населението в община Две Могили. Благодаря. Благодаря, господин Борисов. Господин Марков, под формата на реплика до 2 минути. Благодаря, господин председател. Не мога да разбера защо кмета на общината го приема като неградивна критика това, което казвам. Проблемите, които ги поставих, съществуват в действителност, нали, господин кмет? След две докладни ще гледаме. Докладна номер 357, примерно, където се създават нови точки, където закупуваме прекачен инвентар за унимога, мулчар. 20 000 лева. Много добре. Трябва да има така машина. Прахосмукачка. 10 000 лева. Затова вече е под въпрос дали ще е полезна. А защо не е предвидено да се закупи дробилка за дървесина? Вие не давате решение. Ние първо ви показваме проблемите. Не, че ни питате нас, нашата група, за решение. Но не ви казваме. Вземете една дробилка на това общинско предприятие. И ще решат въпросите с падналите клони, дърветата, да не говорим колко е тонажа на зелената маса, като почнат 8 кубиковите контейнери да се пълнят с клони. Заемат места в контейнера, дали има и един тон. Така че не се сърдете на нас, господин кмете, показваме проблемите. Ако ни попитате, можем да ви дадем решение. Ако не ви харесва, вземате си вашето решение. Вие сте кмета, вие сте суверен. Ние сме, както казахте, вие съвещателен орган. Благодаря. Благодаря, господин Марков. Други колеги? Дуплика ще има ли? Само едно бих добавил. Дробилка има, само че дробилката е за размери до 4 см, закупена от общината, до 4 см дебелина. Ако тръгнем да купуваме от по-скъпите, които са за по-дебели дървета, там, нали, сещате, че цените вече отиват и то много-много нагоре. Затова се спряхме на един междинен вариант, който малко или много дробите е клони. А по отношение на чистотата, още един път казвам, само напомням, Общинско дружество Чистота работеше с два камиона, а другата техника не беше даже и регистрирана. Даже не беше регистрирана. Дружеството беше затънало в дългове, не се плащаха заплати даже на работещите и на голяма част от тях бяха на граждански договори. И помня много добре колко време ни костваше да възстановим като цяло и техника, да я регистрираме, да я застраховаме, защото тя дълги години след като не има регистрация, те не са правени и застраховки, а е ползвана и са харчени средства. Сега в момента всяка една от техниките, която е в общината долу, в общинското предприятие, тя се е с регистрационните номера, тя се е с гражданските отговорности, това са допълнителни разходи, но ние живеем в
европейска държава, не живеем в азиатска. Така че има и начини, които, нали, изучавал съм поуките от практиката, които са били преди да встъпим в длъжност, но за мен това не са били правилни практики. Икономисва се, но за сметка на доста, доста други работи, които, за съжаление, не са били много, много правилни. Благодаря. Благодаря, господин Борисов. Колеги, гласуването по допълната записка е явно. Който е за приемане на правилник за изменение на правилник 8, моля да гласува с вдигане на ръка. За. Против. Въздържали се. Резултатът. За 8, против 5. Въздържали се няма. Приема се. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 355 относно определен на имотите частна общинска собственост, които подлежат на задължително застраховане срещу природни бедствия и земетресения за 2024 година, ще докладва госпожа Даниела Георгиева като член на четвърта комисия. Имате думата, госпожа Георгиева. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, дами и господа, съгласно член 9, алинея 1 от Закона за общинска собственост, общините задължително застраховат всички застроени имоти, публична общинска собственост, а съгласно член 9, алинея 2 от същия закон, Общинския съвет определя имотите, частна общинска собственост, които подлежат на задължително застраховане. Предоставен е проект на списък на имотите, частна общинска собственост, подлежащи на застраховане през 2024 година, съгласно член 9, алинея 2 от Закона за общинската собственост, като в проекта задължително са включени и такива, които по начин на ползване задоволяват обществени потребности и имат публичен характер. И такива, които се помещават звена на общинска бюджетна издръжка. В списъка не са включени имотите, които са предоставени от общината за ползване на други субекти. Предложено е обектите да се застраховат по балансовата стойност, но само за сградите. Така, срокът на настоящите застраховки изтича в 24 часа на 14 януари 2023 година. Докладната записка е разгледана от четвърта комисия и е приета във вида, в който е предоставена. Благодаря, госпожо Георгиева. Колеги, имате думата. Няма желаящи. Гласуването е поименно. Пускаме листа за гласуване и преминаваме към следващата точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 357 относно изменение и допълнение на решение 804. Ще докладва господин Ивелин Манев, член на Комисията по бюджет и финанси. Имате думата, господин Манев. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, с решение номер 804 от 28 април 2023 година, взето на заседание на Общинския съвет Две могили, се даде решение за разходване на възстановените на общината отчисления по член 60 и член 64 от Закона за управление на отпадъците. Съгласно параграф 60 от предходните заключителни разпоредби на Закона за изменение и допълнение на данъчно-осигурителния процесуален кодекс, е предвидено месечните обезпечения и отчисления по член 60 алинея 2, точка 1 и 2 и член 64 алинея 1 от Закона за управление на отпадъците да останат по сметката на общината, която ги е събрала, и да се разходват по решение на Общинския съвет чрез вътрешни компенсирани промени, без да се изменя приетия от Общинския съвет начин за определяне на размера на таксата за битови отпадъци. През периода от приемане на решение 804 до сега настъпиха промени цените на съдовете за събиране на битови отпадъци и необходимостта от закупване на нови активи и размери на очакваните средства от отчисления. Взето е следното решение. Изменя се и се допълва
решение номер 804 от 28 април 2023 година, взето на заседание на Общинския съвет с протокол номер 45, както следва. В точка 1.2 числото 45 000 се заменя с числото 43 680. В точка 1.3 числото 12 000 се заменя с числото 64 080. Създава се нова точка 1.4 със следното съдържание: за закупуване на бетонни кошчета за отпадъци на стойност 19 600 лева. Създава се нова точка 1.5 със следното съдържание: за закупуване на прикачен инвентар за мулчър за унимок на стойност 20 000 лева. Създава се нова точка 1.6 със следното съдържание: за закупуване на професионална прахосмукачка за почистване на улици на стойност 10 000 лева. И предишната точка 1.4 става новата точка 1.7. Докладната е разгледана от първа комисия и е приета в представения вид. Благодаря. Имате думата, колеги. Докладната записка. Няма желаещи. Гласуването и поименно. Пускаме листа за гласуване. И преминаваме към следващата точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 358. Относно продажба на незастроен дворно място в село Бъзовец. Ще докладва господин Светлин Георгиев като член на четвърта комисия. Имате думата, господин Георгиев. Благодаря ви. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, община Две могили е собственик на имот, намиращ се в село Бъзовец, с площ от 970 квадратни метра. Има проявен интерес за закупуването му. Данъчната оценка на имота е 3628 лева, и 80 стотинки. Експертната оценка на независим лицензиран оценител е 4140 лева без ДДС или 4968 лева с ДДС. Въз основа на което предлагам Общинския съвет да вземе следното решение. Първа точка. Давам съгласие имота да бъде включен в програма за управление и разположение с имоти общинска собственост на община Две могили. Второ, давам съгласие да бъде продаден след провеждане на публичен търг. Трето, Общинския съвет определя първоначална тръжна цена от 4140 лева без ДДС или 4968 лева с ДДС. Комисията разгледа докладната и становището е да бъде приета във вида, в който ни е предоставена. Благодаря. Благодаря, господин Георгиев. Колеги, имате думата за становище по докладната записка. Нямате. Гласуването също и поименно. Пускаме листа за гласуване. Предложете, госпожо. Имате думата, госпожо Ефтимова. Процедурно предложение, господин председател. Почивка. Благодаря. 10 минути почивка, колеги. Уважаеми колеги, продължаваме работата си. Докладна записка с входящ номер 360 относно прекратяване дейността на Временната комисия за изработване на проект за правилник номер 1. Ще докладва госпожа Рунова като председател на втора комисия. Имате думата, госпожа Рунова. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, уважаеми колеги, дами и господа, с решение номер 4 от 15 ноември 2023 година по протокол номер 1, Общинският съвет избра Временната комисия за изработване на проект за правилник за организацията и дейността на Общинския съвет и неговите комисии и взаимодействието му с Общинската администрация. На 20 ноември 2023 година комисията проведе своето заседание и изготви проект за правилник номер 1. С решение прекратява дейността на Временната комисия за изработване на проект за правилник за организацията на дейността на Общинският съвет, неговите комисии и взаимодействието му с Общинската администрация.
Докладната е разгледана от втора комисия, нямаме становище по нея и се приема във вида, който е представен. Благодаря ви. Благодаря, госпожо Аронова. Колеги, имате ли становища по докладната да записка? Нямате. Гласуването е явно, който е за прекратяване дейността на временната комисия. Моля да гласува с дигане на ръка за. Благодаря. Против, въздържали се няма. Преминаваме към следваща точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 362 относно изменение на решение 25. Ще докладва госпожа Ефтимова като член на втора комисия. Имате думата. Уважаеми господин председател, уважаеми кмет на община Демогили, уважаеми колеги, дами и господа, с предходното решение 25, с което се определи допълнителното възнаграждение на председателят на Общинския съвет за придобит стаж и опит, според нас е допуснато нарушение, с което не сме спазили членове на Кодекса на труда и наредбата за структурата и организацията на работната заплата. Съгласно член 12, алинея 2 от наредбата за структурата и организацията на работната заплата, за придобит трудов стаж и професионален опит се зачита стажът признат по реда на Кодекса на труда за времето, през което работникът или служителят е работил и продължава да работи в предприятието, в това число на различни работни места. Тъй като всички знаете, господин Чолаков дълги години е и общински съветник, което с нашето решение това не беше зачетено, при което предлагам да бъдат спазени член 12, алинея 2 и 4 и Кодекса на труда, при което да бъде определен допълнителното, възнаграждение на господин Чолаков, зачитайки и спазвайки тези нормативни документи. Докладната е разгледана в комисията и приета във вида, в който е. Благодаря. Благодаря, госпожо Ефтимова. Колеги, господин Марков. Благодаря, господин председател. Не знам защо госпожа Ефтимова вкарва такова изменение на решението, което взехме и се обединихме всички около него. Нека уточним първо нещо, госпожо Ефтимова. Знаеме, че господин председател е бил 16 години общински съветник. Само, че и вие много добре знаете, че стажа му като общински съветник грубо, средно е 2 дена в месеца. Т.е. когато е само на заседание на комисии или на заседание на общинския съвет. Така че, ако искате да направите процента 16 години плюс 3, 9, няма как да се случи. Беше редно и морално да напишете колко стаж ще се признава на председателя на Общинския съвет. Значи, много ми е неприятно, че втора поредна сесия се занимаваме с нещо, което да не говорим, че постигнахме консенсус относно процента заплата на председателя на Общинския съвет. Постигнахме разбирателство относно стажа, който се зачита, защото господин председателя от миналия мандат беше председател година, година и два месеца. Не съм проверял. И служете още 16 години, грубо. Всяка година е един месец. 16 месеца и се получава даже по-малко. Така че само да ни замерите с членови и алинеи, където нищо конкретно не става ясно, няма нужда. Нашата група държим да си остане решението от предишното заседание на Общинския съвет. Благодаря. Благодаря, господин Марков. Други колеги? Да, госпожа Ефтимова. Реплика към господин Марков. Господин Марков, с предишното решение наистина бе допуснато нарушение на Кодекса на труда
и наредбата, да не коментирам, че съгласно Кодекса на труда и тази наредба за стаж би следвало да се признае на лицето, когато започва някаква работа в дадено предприятие, не само периода, в който е бил в това предприятие, но и годините, които той е изпълнявал сходни на заемащата към момента длъжност. Тоест, нека изкоментираме, че в момента той се води като ръководител, председател на общински съвет, такава сходна длъжност той е заемал и в другите години. Но ние стигнахме до извода, че ще се признаят годините, които са в общински съвет. При което не съм аз лицето, което може да изчисли точно колко са годините на господин Чолаков. Има си служители в общината, които на база решението, което вземем, те ще вземат и ще изчислят необходимият стаж. Благодаря. Благодаря, госпожо Ефтимова. Господин Драганов, искахте думата. Обръщам се към госпожа Ефтимова. Значи аз след това изказване започвам да се съмнявам в вашата експертиза и компетентност. Защото така изнесените факти, от които каза господин Марков, излиза, че вие не сте запознати с трудово законодателство. И кое се счита за трудов стаж и кое не се счита за трудов стаж. И това подвеждат и общинския съвет и правите лоша услуга на председателя, като го оставите се така на лъва в устата. Оставите този въпрос, нека оттеглете си докладната, не правите му лош имидж на председателя на общинския съвет, той не заслужава това нещо. Правилно каза господин Марков, че общинският съветник е осигурен за времето, когато заседава в комисия и когато заседава в общинския съвет. Ние сме изборни длъжности, но не се водим на трудови договори. И това трябва да ви е ясно. Не дейте подвежда общинския съвет, правите лоша услуга на председателя, той не заслужава това нещо. Моето становище на нашата група е да се оттеглите докладата, защото ние ще гласуваме против. Да, госпожо Ефтимова, реплика. Уважаеми господин Драганов, по отношение на спазване на трудовото законодателство и запознаването можем да спорим с вас, но не в ефир. Има достатъчно време, където може да спорим кой е по-в час с трудовото законодателство. Докладната си няма да я оттегля и я оставям във вида, в който съм я представила. Благодаря. Благодаря. Гласуването е явно. Който е за изменение на решение 25, моля да гласува с вдигане на ръка. Против? Въздържали се? Резултата. 8 за, против 5, въздържали се 0. Приема се докладната записка и преминаваме към следващата точка от дневния ред. Относно отпускане на щатни бройки в Центъра за личностно развитие, доктор Пангелов, ще докладва госпожа Додева като председател на трета комисия. Имате думата, госпожа. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, колеги, докладната е от директора на Центъра за личностно развитие, госпожа Ралица Иванова. За нормалното протичане на работата на центъра и във връзка с предоставянето на спортната зала за нуждите на децата от центъра е необходимо да бъдат отпуснати две щатни бройки, като са описани длъжностите. Едната е организатор, спортни прояви и първенства, също така и домакин, и една щатна бройка за хигиенист. В момента щатните бройки в центъра са 3,4 педагогически персонал. Докладната е разгледана в трета комисия и становището е тя да бъде приета във вида, в който ни е предоставена. Благодаря, госпожо Додева. Колеги, становища по докладната. Господин Мачев. Благодаря ви, господин Чолаков. Колеги,
Госпожо Додева, аз вярвам, че сте запозната с решение на Общински съвет, при което се променя правилник номер 6. Датата е 23.06.2023 година. Там в обществено хранене се създават нови бройки. Тук е заместник директор, бройка. Хигиенист, една бройка. Фитнес инструктор на половин бройка и инструктор по тенис. Какво се случва, тия бройки заместник директор остава ли по тази наредба? Хигиенистите стават двама, един от доктор Пангелов, другия е от обществено хранение. Изменение на документа е на сайта на общината, господин Начев, може да... Госпожо Додева, нека да... Ами не съм запознат наистина с изменението. Мисля, че е минало при съобщинска сесия. Моля, ще ви дам думата, не дейте. Да. Не, наистина не съм запознат. И какво доведе, нали, въпросът ми е, какво доведе до неизпълнението на това решение, нали, от страна на обществено хранение. Все пак от половин година гласували сме едни бройки. Какво се случи, че трябва да отиде още две бройки в доктор Пангелов? Благодаря. Господин Йончев, сега имате право на реплика, госпожа Додева. Изменението е на сайта на Йончев, може да погледнете предния път на комисии, дори още на комисиите, тогава не се е качавате в самата комисия. Да, ето и господин Борисов е тук, може да дете обясни подробно. Това. Дуплика имате ли, господин Йончев? Да. Благодаря. Господин кмете, нищо, че не сте вносител на докладната. Благодаря ви, господин Чулаков. Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин Йончев, за неизпълнението на това решение отговарям следното. Знаете, че на 1 юни беше открит спортния комплекс и се надявахме до края на лятото спортния комплекс да заработи с всичките си функции, включително и с заведението, което е към него. Имайки предвид това заведение и извършването на търговска дейност, единствената структура, която може да осъществява в общината такава дейност, е Общинско предприятие Обществено хранене. Така или иначе възложихме обзавеждането на заведението, като закупихме маси и столове, но самото обзавеждане отиде във времето доста дълго. В момента се монтира, вече сме декември месец. И това беше и тогава и причината да го прехвърлим към Общинско предприятие Обществено хранене. Само заради това заведение. Имайки предвид и опита, който вече придобиваме от използването на спортния комплекс и от възможностите, които той предлага, затова правилника, който, както каза и госпожа Додева, е на сайта на общината и длъжностите, които бяха цитирани към Общинско предприятие Обществено хранене, се закриват. Като се изважда и цялата материална база от Общинско предприятие Обществено хранене. Спортната зала, която е към спортния комплекс, с оборудването ще бъде предоставена на, с ваше решение естествено, на Центъра за подкрепа личностното развитие. И за да има лице, което отговаря като цяло за състоянието, за поддръжката, за организирането на състезания, а и за материалната база, както казах, с имущество. Именно заради това включваме такава длъжност към Центъра за подкрепа личностно развитие, който ще бъде в помощ на директора госпожа Иванова. Оказва се, че гледна точка на поддържане на хигиената, знаете, че преместихме на Центъра за подкрепа личностно развитие в сградата на Средищно училище Кирил и Методий,
и се оказа, че няма кой да почиства помещенията и госпожата е принудена с граждански договори допълнително да наема хора, които да извършват хигиенизирането на помещенията в средищното училище. Заради това именно откривам и така длъжност хигиенист, който хигиенист ще отговаря и за помещенията, които са в средищното училище, включително и за спортната зала, която ще им бъде предоставена за ползване. Останалата част от спортния комплекс, най-вероятно като заведение, като тенисна корт, като сауна, фитнес зала, ще бъде предоставено естествено пак с ваша подкрепа и решение за отдаване под наем на частни лица, които искат да стопанисват и да управляват този спортен комплекс. Идеите са, че първо, общината не е работа да се занимава с търговска дейност, на второ място, събирането на такси, естествено, за ползването и на тенис, на корта, и за сауните, и за фитнеса, изисква допълнителни щатни бройки, които допълнително ще натоварят като цяло бюджета. А в крайна сметка този спортен комплекс беше изграден, за да се ползва от населението на общината и най-вече от подрастващото поколение. В договорите евентуално ще бъдат включени клаузи, специално говорим за тенис на корта, тъй като знаете, че имаме вече тренер, има и деца, които се записаха и ходят доста редовно на тренировки, да се ползва преимуществено, без да се заплаща такса в дните, когато се използват нашите деца, които са в този клуб. Така че към настоящия момент това е ситуацията. Фитнес инструктор длъжността също се закрива, тъй като след като бъде предоставено частно лице за използване, това вече ще си наеми такива хора и ще си плаща допълнително. Така че към настоящия момент това е ситуацията и считам, че по този начин ще дадем възможност вече на Центъра за подкрепа личностно развитие, не само да ходят по различни места в България и в чужбина, да участват състезания, ще можем вече да организираме и такива състезания на територията на общината. Имаме вече и легловата база, знаете, от миналата година е извършен основен ремонт и на общежитията в професионалната гимназия по селско стопанство, така че и възстановяването най-вероятно за 25-та година и на фестивала, детския фестивал, който вървеше години наред, но поради липсата на материална база, затова го спряхме, а сега вече може да се възстанови и това мероприятие и тази дейност. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, господин Борисов. Колеги някой, господин Драганов. Реплика ли? Не, изказване ще направя във връзка с тази докладна. По принцип, докладната е правилна. Че не е мястото на тази спортна зала в общинското предприятие. Но работим на парче, обстоятелства са такива, увеличихме щата на общинското предприятие, сега увеличаваме щата на Димитър Пангелов, доктор Пангелов. Моето притеснение е това, че в увеличаването на щата няма квалификация. Дали това ще бъде в поименното щатно разписание, защото имам педагогически персонал, домакин, да не сложим пак някой пенсионер, вълноемен или военнослужащ, който да управлява тази дейност. Затова е хубаво, господин Кметия, аз във връзка с тази докладна, да се предложи нова структура на общинската администрация и да се види и за всички общински предприятия цялостно с не ще им поименно щатно разписание, но съответните държаци да искат съответната квалификация. А не да вземем някои хора, които нямат необходимата квалификация, нямат необходимото образование и да вземат такива длъжности. Вярно е, че споделили сме ангажирани по време на предизборната кампания да назначаваме хора, но ни само назначаваме, а никой не освобождаваме. Голяма част, поне минимум 10-12 души, хора, които са в пенсионна възраст, работят в общината или общинската администрация или на други, там, където няма добри специалисти. Направете през януар месец следваща сесия, ще искам писмен отговор колко
пенсионери работят в общинската администрация, включително и на предприятията, които обслужва общината. Значи, трябва да има някаква промяна. Не може само да назначаваме хора и зато и да вземаме от бюджета, все пак имам това мнение, че харчим така с лека ръка тези общински средства. Вярно е, че общината стана най-големия работодател на територията на общината, но ви не създавате продукт. Продукта, който създава, са фирмите, които създават продукт. Ви само разпределяте този продукт. И трябва да се обърне внимание, да се оптимизират тези неща и да се сложат хора, които действително да бъдат полезни, както и за себе си, така и за обществото. Това ми е въпроса. Нека да бъдат с определено образование, както пише педагогически персонал. Какъв ще бъде този персонал? Нали? Може да бъде някой с основно образование. Може и пенсионер да бъде. Ние нямаме право да се месим в поименното щатно разписание, но поне може се да се каже, назначаваме управител на спортния комплекс с висше образование или педагогически персонал да бъде, да видим някаква възпитателна дейност. Допълнете. Благодаря. Благодаря, господин Дамянов. Все пак това ми приличаш на реплика. Имате право. Благодаря, господин Чулаков. Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин Драганов, отново казвам, че това ми изглежда като заяждане от ваша страна. Имам чувство, че вълнонаемните и полицията ви дразнят, но ние сме научени в крайна сметка на ред и дисциплина и сме обучени да работим в различни ситуации по различен начин с различни специалности. Така че аз считам, че това не е проблем. По отношение на пенсионерите, не е необходимо да се подготвям. Аз и сега мога да ви кажа колко са пенсионерите. Въобще не са 12. Двама човека са в общинска администрация. Цитирам като длъжности домакин и култура. И един имам в общинско предприятие обществено хранене. Трима човека и в териториално селищно устройство, извинявам се, имам още един, тъй като има липса от кадри. Това са пенсионерите, работещи в община Две могили. Други пенсионери нямаме. Така че не използвайте тези бройки да давате към населението грешна информация. По отношение на харченето с лека ръка. Показателя финансова стабилност на общината е, мисля, че достатъчно аргументиран дали харчим с лека ръка или не харчим с лека ръка. Аз си направих труда да видя през годините, като факти само ги вадя, които са лесно проверими в счетоводството. 2007 година 40 000 лева неразплатени сметки. 2011 година 1 милион и половина дългове към банки, към фирми и така нататък. 2015 година стават още повече. 2023 година нула. Оттам нататък нека всеки един да прецени дали се харчат с лека ръка парите или не се харчат. Защото дълги години от първия мандат основно беше да се разчистват дълговите, знаете много добре. Така че всяка една длъжност, която е предлагаме в случая, тя не се предлага и така от нищото, а все пак има цял спортен комплекс, който спортен комплекс, знаете, че струва към 1 милион и 800 хиляди лева. Това е една нова придобивка на общината, един нов актив и едни нови възможности и към населението, и към децата, а защо не и към развитието на самия град, при организирането на състезания бъдещи. Това са хора, които ще посещават на нашия град. Това са хора, които биха харчили средства и в магазини, и в ресторанти на територията на общината. Така че броя хора дори за увеличаването за цяла една структура, това е един бизнес. Вие, господин Драганов, сте бизнесмени, знаете много добре, че това си е цял бизнес, защото вътре има и спорт, вътре има и заведения, вътре има и управлението на това изисква доста и качество, и доста средства, за да стане и печелившо, а не губещо. Затова именно броя хора са двама, не повече,
Единият, който още един път повтарям, ще отговаря за материалните средства, тъй като това е скъпо удоволствие, трябва да се и поддържа, не само да бъде построено. Трябва да има и организатор за състезанията. В щатната характеристика, когато стигнем до нея, в нея ще бъдат изписани какви са изискванията към тази длъжност, така че няма е така да назначаваме свои хора, както ви казахте, при обещание от предизборната кампания. По отношение на харченето с пари, това мога да кажа, така че считам, че по този начин структурираме ли го и започнем ли да работи и спортния комплекс с минимални средства от страна на общината, ние ще имаме много-много повече възможности, а защо не един приход под формата на наем и самата издръжка вече на останалите съоръжения, вече от, примерно, ако дойде млад човек, който да ги вземе, ето още работни места, но вече като частни лица. Ние не назначаваме, ние създаваме като община инфраструктура, която е предоставена на млади активни хора, които искат пък да развиват частен бизнес. Това е и отговора ми по този въпрос. Благодаря за вниманието. Благодаря, господин Борисов. Имате думата, господин Панчев. Господин Чолаков, уважаеми колеги, не знам защо всичко изглежда като заяждане и се стига даже до такива, до такива изводи. Въпроса с пенсионерите. Господин Дагаров питаше за тия заместник кмета и господин Теодор Атанасов. Те пенсионери ли са? Не. Не са пенсионери. Те не са в пенсионна възраст. Извинявам се, че не си позволявам така да говоря. Не, въпрос е дали са пенсионери, дали получават пенсия. А дали е пенсионна възраст, кой има може да я определи? Има точно така. Да, значи, според мен, това не е социална дейност, държавата, общината работа. Да, държавата е преценила тия хора, когато са били в дадена система към държавна структура, са дали това от себе си и ги пенсионира по-рано. Идеята е те вече да си почиват или някаква по-спокойна работа. За нас не е редно да бъдат заместник кмет и да. Другите пенсионери, примерно като той е в дежурната, като Жоро, нямаме нищо против. Но на ръководни длъжности такива хора не е редно. Според нас трябваше млади хора да поемат, защото един ден тая община ще се оголи изведнъж и ще стане много сложно. Това ми е репликата. А специално за заведението, за направата на заведението, мисля, че беше излишно. Общината прави заведение и сега търсим на кого да го дадим под наем. Можеше спортната зала да бъде по-голяма, подходяща за състезания, защото тъй като гледам, тя е спортна зала най-вече за тренировки. Ние очаквахме комплекс, който ще има спортни събития. Да си гледаме нашите деца по тенис, да може да играе волейбол и баскетбол. Не знам за какво беше нужно това барче. Барчета се затварят постоянно. Трудно е общината да прави бизнес. Благодаря ви. Благодаря, господин Йончев. Дуплика имате ли, господин? Имате ли? Уважаеми господин Чулак, уважаеми дами и господа общински съветници, по отношение на пенсионираните колеги. Първо, като кмет на община, в моите правомощия е да си подбера екипа от хора, с които ще работя. Това са ръководни длъжности и заместник кмет по строителството и в случая, както е с другия колега, използвам опита от юридическа гледна точка и от осъществяването на контрол, пак казвам, на контрол по отношение на отдаването на общинска собственост под наем. Контрол по използването на автомобилния парк, контрол по отношение извършване на ремонтните дейности на всички автомобили, които са на територията на общината. Второ, тези колеги не са, още един път казвам, в пенсионна възраст. Те са дори по-млади от мен. Това, че са придобили право за пенсия по съответните закони за категории,
това е друг въпрос, но въпросът с опита и с възможности и съзнанията, които притежават тези хора, тъй като един специалист се изгражда дълги години, той не от днес за утре, не да вземе позиция заместник кмет за един мандат и вече да се счита, че той вече е станал истинския заместник кмет и едва ли не, че е готов и за кмет. Опита от различни позиции, от различни отговорности, които е носил съответния човек, го подпомагат в следствие в изпълнение на задълженията си. Така че аз не виждам някакъв проблем в това, че в община Две могили работят двама колеги, които са придобили право на пенсия, както и аз самия съм придобил право на пенсия за непрослужено време, а за трудов стаж в първа категория. И то в условия доста тежки, но това не ми пречи в сегашните условия аз да се използвам този мой опит и да си работя работа, която съм в момента, която съм избран от хората. По отношение на заведението, да, прав сте, не е задължение и работа на общината да развиват търговска дейност. Но ние имаме и международно сътрудничество, имаме различни мероприятия и се оказа, че освен предприятието обществено хранене, което е отдалечено, ние няма къде да си посрещнем най-елементарно гостите, които идват и от братските общини, от съседните държави. Най-малко там е подходящ района и от тая гледна точка и за тази работа, която примерно за това, което може да се използва. Освен това за залата, непрекъснато се цитират двата вида спорт, волейбол и баскетбол. С изключение наистина на тези два вида спорт, залата може да се използва за всички видове други спорт. По отношение на капацитета за зрители, Две могили все пак е град около 4000 човека. Ние не сме град 7, 10, 15 000 човека. Така че залата е съобразена с броя на населението и с отдалечеността от областния център и от другия център, където ползваме болниците, град Бяла. Така че ще е кощунство и разхищение, точно това, разхищение, ако и тук бяха направени едни огромни сгради. Не може да има огромни спортни зали във всеки един град или във всяка една община. От това съм се ръководил и аз и екипа ми, когато сме определили големината и използваемостта на залата, а да не забравяме, че това трябва да се и поддържа. А всяко едно голямо съоръжение изисква и огромни средства за издръжка и за поддръжка и за ремонт. Така че аз считам, че тази зала е напълно достатъчна, отговаря на всички изисквания и на възможностите, които Две могили и населените места от общината с използването и биха допринесли за развитието и на спорта, биха допринесли за развитието на воля, твърдост и така нататък в подрастващото поколение. Благодаря за вниманието. Благодаря, господин Борисов. Колеги, гласуването по документната записка е явно. Който е за отпускане на щатите бройки в Центъра за личностно развитие, доктор Пангелов, моля да вдигне ръка. За. Против. Въздържали се. За 8, против 4, въздържал се 1. Приема се. Преминаваме към следващото. Докладна записка с входящ номер 364 относно промени по бюджета на община Две могили към 31.12.2023 година. Ще докладва госпожа Даниела Георгиева като член на Комисията по бюджет и финанси. Имате думата, госпожо Георгиева. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, дами и господа, с докладна записка с входящ номер 364 от 20 декември 2023 година ни се предоставя информация за промени по бюджета на община Две могили в приходна и разходна част. В приходната част на бюджета се увеличава от постъпили разходи от продажба на транспортни средства, продажба на нематериални
дълготрайни активи, продажба на земя и приход от концесии. Върху някои от сумите е начислен и внесен данък добавена стойност, като разполагаемата сума за текущи основен ремонт остава 101 806 лева. Тази сума ще бъде използвана за ремонт на улица Струма в село Могилино. В разходната част се намаляват сумите за текущи ремонти, които са планирани в различни дейности с общ размер 42 238 лева. Тази сума, както и от резерва и част от увеличените приходи от продажби, ще се използва за текущ ремонт на втория етаж в сградата на ЦНСТ, нейният център за пълнолетни лица с увреждания и двата клуба. Стойността на ремонта е 84 000 лева. Също така са постъпили докладни записки от второстепенни разпоредители Общинско предприятие Чистота и Обществено хранене с искания за корекции в планираните разходни параграфи, като не се изменя общата сума на бюджетите. След направен окончателен преглед на инвестиционна програма се коригират стойности на обектите, като свободните средства могат да се насочат към друг обект. Общо освободената сума от инвестиционната програма е 103 239 лева от продажби и 1374 лева от целева субсидия. Открива се нов обект рехабилитация на улица Струма в село Могилино на обща стойност 180 706 лева, като сумата е осигурена от увеличение на приходната част и намаление стойностите на обекти в инвестиционната програма. Открива се и нов обект, въртяща мрежова куполна камера на стойност 1374 лева от целева субсидия. Докладната записка е разгледана от първа комисия и становището е да се приеме във вида, в който ни е предоставено. Благодаря. Благодаря, госпожо Георгиева. Колеги, имате думата за становища по докладната? Нямате. Гласуването е поименно. Пускаме листа за гласуване и преминаваме към извънредната докладна с входящ номер 366 относно отдаване под наем на помещение, част от сграда за заведение за социални грижи, ще докладва господин Недрет като секретар на четвърта комисия. Имате думата. Благодаря, господин председател. Уважаем господин председател, уважаем господин кмет, колеги. Община Две Могили е собственик на част от помещение с площ 100 квадратни метра, находящо се на втория етаж в северния край на сграда, заведение за социални грижи, находящ се в град Две Могили, улица Филип Тотю, номер 16. От деловодството на общината е постъпило заявление от председател на Сдружение спортен клуб Fight Guild. Същият изразява желанието на Сдружението да развива бойни спортове като социалната дейност, която да спомогне с правенето на нашумели социални проблеми, каквито се явяват липсата на ред и дисциплина, лошото здравословно състояние и обрушеното психическо здраве сред населението. Съгласно член 17 от наредба номер 7 за реда за придобиване, управление и разпореждане с имоти и вещи, общинска собственост, община Две Могили, свободни имоти или части от тях публично общинска собственост могат да се отдават под наем за срок от 10 години след решение на общински съвет и след провеждане публичен търг или публично оповестен конкурс. Дава съгласие за развитие на бойни спортове да бъде отдаден под наем за срок от 10 години след провеждане публичен търг с явно наддаване и началната годишна наемна цена при провеждане на търга е в размер на 150 лева без ДДС или 180 лева с ДДС. Докладната е разгледана и изварена четвърта комисия и се е приема във вида, който не предоставя. Благодаря. Благодаря, господин Едет. Колеги, имате думата за становища по докладната записка? Нямате. Гласуването също е поименно. Пускаме листа за гласуване. И докато чакаме резултата от вашето гласуване, нека да обявя
резултатите от поименните гласувания до сега, вероятно отзад напред. Относно продажба на дворно място в Бъзовец, 13 за, приема се. Относно изменение на решение 804, 12 за, 1 въздържал се от групата на СДС. Относно поименно гласуване за определяне на имотите частна общинска собственост, които подлежат на задължително застраховане, 13 за, приема се. Поименно гласуване относно одобряване на план сметката, 8 за, 5 против, приема се. Колеги, изчакваме и последните две поименни гласувания. През това време предадам думата за изказвания, питания, становища. Позволете ми все пак да кажа няколко изречения. Това е последната сесия за 2023 година. Знаете, положихме клетва на 15 ноември, около 40 дни са минали, от които работните дни са повече от 30-тина. 4 сесии имаме, толкова и комисии, толкова на един-два пъти и събиране на временната комисия. Тоест, ако ги разпределим в работните дни, ще видите, че почти през ден всеки общински съветник е бил заед в общински съвет, за което благодаря. Имаме си и правилник, имаме си и комисии, действаме абсолютно в график. Да не даваме примери, като най-голямата община Софийската, още не могат да се изберат председател. Имате сега думата вече за изказвания, питания, становища, предложения. Колеги. Господин Драганов. Аз имам един такъв въпрос. Когато се изнасят данни в Общинския съвет, нека тези данни да се проверяват. Какво имам предвид? На предната сесия при разглеждане на транспортната схема, господин кметът каза, във връзка с осигуряването на транспорт от тези населени места, че ако не бяхме закрили училището с 100 деца, до сега ще съществува. Проверих справката 2010 година от покойната Стефка Райкова и децата от населеното място Кацело, Каран Върбовка и Острица са 42. А другото училище, което е в село Бъзове, са 48. Схемата беше такава, при закриване на училища под 50 се даваха 250 хиляди за освояване. Така че, господин кмете, когато излизате в публично пространство, проверявайте тези данни, защото това, което говорите, е наистина. Не са били 100 деца, общо са 90 деца от двете училища и затова получихме по програма оптимизация на училищната мрежа 500 хиляди лева, където реновирахме училищния стол, получихме безплатни автобуси, които децата да идват до тук, защото за 42 деца това означаваше, че по 5 деца трябва да бъдат в клас и имахме слети паралелки. И образованието, което имат тези деца, е много по-качествено в средищното училище, отколкото в това селско училище, което нямаше необходимия капацитет, имайки предвид, че сега децата са от 42 през 2010 година, сега са 38. Само с 4 са намалели. Така че проверявайте с тези данни и идете спекулира и да заблуждавате общественото мнение. И един въпрос имам, не зная дали съм получил отговора господин Марков, дето ви зададе на предната сесия един писмен отговор за регистрираните избиратели по времето на местните избори на 29 октомври. Специално за село Батишница имам информация, че около 40 души са регистрирани в различни къщи в село Батишница. Проверете тази информация, интересувани дали са на едно място или са разпределени по различни къщи в този период преди 29 април 2023 година. Благодаря.
Благодаря, господин Драганов. Господин Марков, вероятно ще... Получих отговора, но точно преди сесията аз също не съм се запознал още с него. Така и така ми дадохте думата, господин председател. Да, може да ги зачетете, няма че. Първо искам да благодаря на кмета на общината, че уличното осветление в момента е както трябва. Огася точно когато вече съмва. И за да не го говорим постоянно на сесии, то е дребен проблем, надявам се, че са инструктирани хората, които отговарят, защото деня вече почва да нараства. След два месеца, нали, да го направят да огасва по-рано. Това е едно. Второ, имам въпрос. Той колегата спомена улица Филип Тотю и ме подсети. На какъв етап сме с проекта? Одобрени ли сме? Чакащи ли сме? Или ще бъде включвана в капиталовите разходи за 24-та година? Следващия ми въпрос. Получих от инициативен комитет, ще го зачита, Димитринка Кунева, Маргарита Бонева и Галина Ангелова, подписка за вземане на незабавни мерки за решаване на проблемите с безстопанствените кучета на територията на град Венгли. До кмета на община Венгли, до общински съвет община Венгли. С настоящата подписка изразяваме своето искане за вземане на незабавни мерки и решаване на проблема с големия брой безстопанствени кучета на територията на град Венгли. Много са вече случаите, при които кучетата застрашават живота и здравето на гражданите. Има нападнати и ухапани, гонени и застрашително пречаквани хора по всяко време на денонощието. Има граждани, които се предвижват пеша или с велосипеди в тъмната част на денонощието, прибирайки се или отивайки на работа, които вече са имали проблем с бездомните кучета. Въпросът е не дали, а кога ще бъде нападнат следващия човек. Страх ни е да минаваме по улиците. Страхуваме се за безопасността на нашите деца. Има риск да бъдат оплашени, нападнати, наранени. Настояваме да вземете незабавни мерки за решаване на проблема срок до 1 март 2024 година. Тук са 550 подписа на жители на Венгли. В момента ще ви го връча. Нищо политическо. Аз също се разписах, понеже ви запознах, че и вкъщи имаше такъв проблем. Не вярвам някой от присъстващите, който също да не положи своя подпис в такава докладна. Знаем, че проблема е тежък. Знаем, че и ще бъде бавен за решаването му. Но нека се започне от някъде. Благодаря. Благодаря, господин Марков. Други колеги? Първа е Гюл, изигна. Госпожа Евтимова, имате. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин председател, уважаеми кмет, уважаеми колеги. Аз искам в духа на светлите празници да изкажа специално към кмета от името на гости на община, значи на град Венгли, неправилно се изразих, на град Венгли, които са посетили града ни да навестят родители, приятели по време на коледните празници, където са останали с изключително добро мнение за състоянието, в което представлява град Венгли, с тревните площи, с инфраструктурата, която е направена, при което ме помолиха да изкажа благодарност към ръководството на общината. Благодаря. Благодаря, госпожа Евтимова. Госпожа Орнова, дигахте ръка. Искам да задам въпрос към кмета на общината във връзка с почистването в село Карамбрабовка. След това природно бедствие, което беше с счупени дървета, ние все още нямаме добро почистване, тъй като двете местности, Репесето и Хаязмото,
целият път на към Хаязмото има паднали дървета и не е почистено едното платно. Тоест, движение е останало само в едно платно. Искам да задам само въпрос, кога или изобщо дали ще има някакво почистване от вашия екип на чистотата. Благодаря. Благодаря, госпожа Аронова. Други въпроси има ли? Да, господин Манев. Благодаря ви. Въпросът ми е към господин Борисов. Значи при ремонта на паважа в участък близо до двете гари беше създадена една изкуствена неравност, наподобяваща на налегнал полицай, която вече я няма. Та обмисляте ли идеята за поставяне на легнали полицаи в участъци, където има концентрация на голяма концентрация на пешеходци в града ни, също така и в Острица? Благодаря, господин Маев. Други колеги има ли? Господин Драганов. Аз само да допълня въпроса. Става въпрос за третокласна пътна мрежа. Този път е от Русе през Иваново, Две могили, Борово до Бяла. В Борово, община Борово, самия град, имат 4-5 легнали полицая. Също в Басърбол, на гробищния парк надолу, също има. През миналия уикенд първокласен път Русе Търново през селата Радано, Самоводен, Поликраище, на първокласен път има по 4-5 легнали полицая. И много пъти сме поставили въпроса, АПИ не е разрешавал легнали полицаи. Не може в другите общини, като Боро, като Ивано или Русенската община, на същия път да има легнали полицаи, само за Две могили да няма. Значи това е пълно бездействие. Вижте колегата пенсионер, който отговаря за транспорта, да се развижи малко и да получим естествено. Не може в другите общини да нямат 3-4 легнали полицаи. Тук в този същия път да нямаме никакъв един легнал полицай. Допълвам въпроса. Благодаря. Господин Петър, много въпроси имате. Преди да ви дам думата, само да зачита тук две поименни гласувания. Моля, тишина. Колеги, относно промени в бюджета на община Две могили към 31.12.2023 година, 12 за, един въздържал се от групата на СДС. Поименно гласуване относно отдаване под наем на помещение в сграда за заведение за социални грижи, 13 за, приема се. Имате думата, господин кмете, на които може да отговорите, на които не писменно имате. Благодаря ви, господин Чолаков. Уважаеми дами и господа общински съветници, ще почнем с господин Драганов. По отношение на броя на децата ще изискам точно с документ цифрата и ще ви бъде предоставена. По отношение, минавам и за трети клас пътя, може би ще направя лошо на колегата от Борово, но ако се спомните, преди няколко години имаше прокурорски разпоредби за премахване на такива така наречени ограничители на скоростта, които не отговарят на изискванията. По новите изисквания, които са въведени с стандарт за изпълнение, са както ги направихме в село Батишница с проект, в село Бъзовец, изискват определена височина, ширина и дължина и маркировка. Това, което е поставено в град Борово и в Басърбово, не отговаря на никакви закони. И не дай си Боже да стане някакво пътно транспортно происшествие, тогава ще носи отговорност този, който е разпоредил да бъдат поставени такива. Така че ние сме го мислили това като вариант. Това е най-лесният и бърз, но незаконен начин. По отношение на булевард България, най-вероятно ще възложим проектиране. Знаете, че той е републикански път, третокласен, не е наша собственост, но има възможност с проекти, естествено, да бъдат направени на две или на три места в булевард България, за да, и то по асфалтовата част, за да може да се ограничи скоростта. По отношение и на село Острица, към господин Манев връщам, там залагаме два
така наречените легнали полицаи, които наистина ще бъдат проектирани. Там също е републикански път, но ще трябва да го съгласуваме с областно пътно управление, с инженер Стамен Салов. По отношение на въпроса на господин Драганов, господин Марков, улица Филитопи. Както знаете, доста така мина в медиите, се дигна шум за осигуряването на 1 милиард лева за общините за изпълнението на проекти. В това число е и община Две могили. Проектите, които трябваше по най-бързия начин да ги изпратим като наименование с разрешение за строеж, бяха изпратени от страна на общината и в таблицата, в която би следвало до година да бъдат приведени 6 407 000 лева. Това са улици Филип Тотю, почвам с нея, тъй като въпросът беше от нея. Улица цялата Филип Тотю, улица Кирил и Методи от общината до улица Цар-Освободител с тротуари, бордюри, маркировки, пътни знаци от двете страни. Улица Пловдив, говорим от центъра, покрай детската градина и връзка с Кирил и Методи. Оттам улица Райна Княгиня, водеща към спортния комплекс. Улица Марин Дринов, която е срещу входа на училището. Улица Ангел Кънчев и улица Васил Априлов. Плюс осигурено финансиране 1 350 000 лева за останалия участък до село Могирино до табелата. Надявам се до година с изпълнението на тези проекти ще решим доста от проблемите, които бяха, говоря за град Две могили, тъй като училището, детската градина, знаете, с тези автобуси се ползват и от населените места на общината и с тези задръствания. Това сме го предвидили в самото проектиране и на улица Марин Дринов, и на улица Райна Княгиня за изграждането на парко места, поне за леките автомобили, да не се спират по улица Кирил и Методи, където наистина тази улица е много натоварена. Говоря от западната част на квартала на град Две могили, всичко мина от там, макар че гледам, че все по-често се използва улица Христо Ботев и Вапцаров. Така че по този начин идеята ни е да разтоварим и там движението и да отговаря вече на всички изисквания по отношение на безопасността за движение по пътищата. Тук е място да кажа и за господин Теодор Атанасов. Той се свърши работата, като огледа критичните точки и знаете, от две години сме въвели една практика. Всяка една улица, която се изпълнява по проект, говоря и за Гагарин, за всичките, да не ги изброявам, веднага след това минава одит, независим одит от Агенцията за безопасно движение, където ни дават допълнително указания, ако нещо не е изпълнено, но по принцип за сега поне всички нови улици и пътища, които ги изпълняваме, отговарят на всички съвременни изисквания за безопасността на гражданите. По отношение на кучетата, един проблем, който тук и аз си признавам, трудно можем да се справим с законите и наредбите, действащи на територията на Република България. Това, което многократно съм го повтарял и това, което прави общината, освен разпоредбите от страна на държавата за програми за ограничаване на популацията, освен договорите, които ги имаме изключени с Българо-германското сдружение, отделени на средства за кастриране, маркиране на кучетата, и в град Две могили, в населените места. Всичко това го правим, но това не решава като цяло проблема. Стигнахме дори до там, тъй като няма приют нито в нашата община, нито в Борово, нито в Бяла, нито в Ценово. Кучета, които са агресивни и са определени от граждани и от служители на общината, сме стигнали до там, ги настаняваме, имат си специални хотели в Русе, където ги настаняваме и ги държим там, само и само да не са тук сред населението. Като личен пример, аз ще дам и себе си, имаше куче около автогарата, което е кастрирано, което е маркирано, вече е в двора ми на къщата. 20 човека, ако вземат по едно куче в къщата си, и те кучета няма са на улицата. Това е единият от начините за решаване на проблема. Другия е, който многократно моля гражданите, всеки един, който има
домашен любимец в къщата си. Това не го правим с цел за 6 лева, които трябва да се плащат и в общината. Дори ако трябва да променим и наредбата, и 6 лева няма да вземем. Само и само всеки един гражданин, който иска да има домашен любимец, нека да си го кастрира, да си го чипира, да си му извади паспорти. Ако види някой наш съгражданин, който недобросъвестно има кучета, които не са кастрирани, да подаде сигнал. Разберете, проблема е наистина е много труден за решаване, а не че ние като община не искаме да го решим. Нямаме право дори да влизаме в къщите на гражданите, само доброволно могат да пускат служители на общината. Трябва да има прокурорски разпоредби, за да можем да минем и да опишем, ако трябва и насилствено по къщи, но и това не е в нашите правомощия и не можем да го направим и това. Хората в нормалните държави са го решили много добре с зоополиция, която си е с закона за вътрешните работи, където няма искам, не искам, които само по сигнал идват и проверяват. Дори ако не се и отглежда в добри условия, тази зоополиция има такива правомощия, че собственика може да бъде вкаран в арест. Явно, че това са крайните мерки, за да може да се приложат и в България, и конкретно говоря и за община Две Могили, за да може да се реши това проблем. Защото аз не виждам по какъв друг начин да го направим. Дори много пъти съм казвал, да изразходваме, ето до година капиталовите са 1 милион и 80 хиляди лева. Няма да направим няколко лича, построим приют. Дали само, че приюта, освен разходите, които трябва пак общината да ги поддържа, ние пак с наши средства, той е ограничен в бройката. Може да бъде до 20, до 30 кучета, не може да бъде повече от тези 30. И другото, което става като проблем е, че ако съседните общини нямат приюти, а само ние имаме, както сега в случая цялата област, само в Русе, община Русе има приют, нито една друга община няма. Вие се сещате, че съседните общини всичко ще почне да носи кучета тук в нашата община. Така че това ще създаде допълнителен проблем. Хем строителство на приют, хем издръжка на приют, хем увеличаване на популацията няма да доведе до намаляване. И това нещо трябва да се разбере от населението, защото тези кучета идват от хората, от нашите съграждани. Те не идват от небето. Това се пускат от наши съграждани. Имам чувство, даже в някои случаи нарочно някой ги пуска и то точно в Две Могили. Тук да се създава някакво голямо напрежение. Има и мен също не ми е приятно да я гледам. Виждали сме и по Франция има, и по Австрия, и по Германия, но в Турция има кучета. Там е пълно също. Значи, явно ние, южните тук народи на Балканите, явно сме се свикнали с този начин на живот. Там не са го оправили в Австрия и в Германия службите, ами явно в главите на гражданите е друг начин закодирано това. Всеки, който има животно, той се грижи за него. Той не го гони на улицата. Но тук явно проблема наистина е голям. И ако това не се разбира от населението и приюти да изградим, аз нямам нищо против, ще изхарчим на камара пари на общината, ще направим и приют, но проблема няма да се реши с това. Ще помисля, господин Марков, ще видя тук и подписките, защото, както ви казахте, от някъде трябва да започне. Ама това някъде, къде е? Как е? По какъв начин е? Нали? Всички сме в управата. Аз си нося отговорността като кмет. Да, търся начин. Взисквам от моите подчинени да ходят, да събират тия кучета, но повече от това разбирате ли, че не може да се направи нищо, говоря съобразно законите в Република България. По отношение на въпроса за Каранвърбовка. Информиран съм, кмета на населеното място започна от чешмата до областно пътна служба, но там разчистването. Каза ми, че е отворил само единия път, най-вероятно да минат празници, защото до сега оправяхме и главни улици. Най-вероятно част от работниците в предприятието след празници ще бъдат изпратени там за един ден, да можем да ликвидираме и там цялото проблемите, които са възникнали. В петък на 22-ри, тъй като имаше над около 2 км скъсани кабели за улично осветление, говоря за цял квартал в Бъзовец, в Челнов, в Широково, в Острица, и Кацелово, успяхме за един ден да оправим 4-те села, останаха
малко проблем в село Кацело. Говорих с кмета на селото Гусин Витанов. Каза, че не е толкова фатално и след празниците имаме кабела. Закупили сме го, така че след празниците и там всичко ще се оправи в града. Но поне това, което ми е докладвано, проблеми с уличното осветление, с тук там, ако има някоя изгоряла лампа, но като цяло е добре нивото. Така че по тези въпроси, дано не съм пропуснал нещо, ако има нещо допълнително да кажа, ще ви отговоря. Благодаря за вниманието. Да, благодаря, господин Борисов. Задалите въпроси имате право на отговори за удовлетвореност или не. Господин Драганов. Нямаше да задам въпроса, но става въпрос във връзка с снегопочистването в село Кацело. Поне има сключен договор с физическо лице, което има транспортно средство. По времето на тази снежна буря на 26 и 27 ноември, която беше, кмета на населеното място се обърнал към председател на кооперацията да почисти пътното пътно от центъра към Горубишния парк. Информирах ме, че вие сте отказали да заплатите сумата някакви 1000 лева, защото има сключен договор с лице. Той може да това лице цяла седмица да чисти. Тая техника, която има кооперация, това е фадрома, която изнася той голям снеговалеж, 30-40 см сняг, извън населеното място, да може да почисти към Гробишния парк. Има хиляди начини, аз се запознах господин Чолаков, да се плати тая сума. Просто по този начин ви карате всички фирми да не участват в едни бъдещи такива бедствия, които, дай Боже, да не се случат. Но никой няма да се ангажира, защото и другите фирми, като видяли коста, защо не се включихме, защото общината ни плаща, има разходи. Не е въпроса за парите, въпроса е за принципа, че ако се случи нещо в бъдеще, не може да се разчитат на такива хора. Намерете начин до следващата сесия, решете този въпрос, това е във вашата компетенция. Има много начини. И извън заседанието ще ви кажа 2-3 начина, не е необходимо тук да го споделяме пред Общинския съвет, но по този начин отблъскваме хората и фирмите, които могат да ни помогат при едни затруднени ситуации и недоверието към общината се увеличава. Благодаря ви. Благодаря, господин Драганов. Да. Благодаря, господин Чолаков. Веднага отговарям, господин Драганов. Ние въпроса в заяждане или в създаване на такова чувство в фирмите за недоверие. Но, както ви казах, всеки един лев се следи как се харчи в общината. Това беше нарушение на контрола по отношение на снегопочистването. Всеки един от кметовите, това е първото ниво, всеки един от кметовите на населените места се носи отговорност с подписването на нарядните списъци. Но веднага той е длъжен на служителя, който е в общината, да докладва колко техника, първо какво е състоянието на пътната мрежа, второ дали фирмата, която имаме договор, се е изпълнила задачата и трето, ако вижда, че не може да се справи фирмата, веднага е трябвало на момента да каже, че изкарва още една техника за почистване. Това нещо е направено чак на 14 декември. На 25-26 всъщност чистят, на 14 декември идва кмета и казва, че е изкарана още една техника. Това е проблема. Не е проблема в 1000-та лева. Проблема е в нарушаване на правилата. Защото второто ниво за контрол е тук в общинска администрация. И по този начин служителът, който, знаете, изпълнява тази длъжност, той си води отчет за всяко едно от населените места, за колко техника, от колко часа е дигната, доколко е работила. И ако всеки кмет почне пък да си дига както си иска техниките и да се пишат фактури, нали се сещате, докъде ще стигне това. Не казвам, че колегите по населените места ще злоупотребят. Просто в случая, в конкретния случай е трябвало кмета на село Кацелово да добави и тая техника, че е вдигната и то тогава на датата,
вечерта, а не след две седмици. И само да се пуска фактура. Това е проблема за заплащането на това снегопочистване. Нищо друго. Другото, което е, че там наистина ми е избран изпълнител. Там, където обособените позиции липсват, си е в правомощията на кмета, още повече и с бедствия, нали, да се мобилизира техника, която да извърши почистването. Но в случая за това населено място обособената позиция е заета. Но въпреки всичко, с несправянето, бедствието, аз ви казвам, нямаше да има никакъв проблем, ако е било на момента, а не две седмици след като всичко е минало и заминало. Благодаря. Благодаря, господин Борисов. Значи става въпрос за бедствено положение. Вие обявявате общината бедствено положение, трябва да има един списък с превозни средства или с машинен парк, където в този списък да бъде в общината, за да може при едно бедствено положение да се ползва тая техника. И допълнително, което трябва да кажа, при обявяване бедствено положение, голяма част от физическите лица, които имат прекъснат ток, не могат да съдят енергоснабдяване, защото е обявено бедствено положение. А знаете, че за един ден едно домакинство му се полага около 30 лева. При обявяване на бедственото положение, те нямат право да съдят енергоразпределителните дружества, а имаше случаи по 6-7-8 дена някои физически лица останаха без ток. И това се обявява бедствено положение, да могат да мобилизират част от наличната техника в цялата община. Иначе няма смисъл от това бедствено положение. И ако ви нямате този списък с машини, които могат да се ползват при критични ситуации, не е въпросът дали ще бъде 10 дена или 15 дена. Трябва да има списък с наличната техника, която да е представена при вас при критични ситуации, наводнение, пожар, снеговалеж, вятър и буря, да може да се мобилизира тая техника. Това нещо го нямате. Направете го. Ето ви, давам ви предложение. Само реплика бих казал. Имам и такъв списък съвместно с военния отдел. Предоставяме списъка, в който има автомобили, които могат да се ползват при всякакъв вид бедствие. И при наводнение, и при снегопочистване. Но явно не ме разбрахте, още един път ви казвам. Не е проблема в плащането. Проблема е, че самият кмет не е известил на съответната дата и час, че е дигната още една техника. Просто само това е трябвало да направи. Защото това е част от контрола, който се осъществява пък от страна на общинска администрация към населените места. Нищо друго. Други колеги има ли? Господин Исаинов. Уважаеми колеги, уважаеми кмет, уважаеми жители на община Две могили, само след броен дни ще посрещнем новата 2024 година. Искам да пожелая на вас и вашите семейства светли новогодишни празници. Бъдете здрави и благословени. Благодаря, господин Сеенов. Други пожелания няма. Поради изчерпване на дневния ред, закривам днешното заседание.